Здравейте! Мислейки относно проблематиката за управлението на общите части в комплексите от затворен тип и с скромната уредба в единствения член 2, който дава Закона за управление на етажната собственост, съвсем наскоро и съвсем спонтанно стигнах до един извод, тъй като проблемът, който съществуваше до този момент е, че отношенията по управление на етажната собственост или по управление на общите части се извършва задължително с договор, който с нотариална заверка, който задължително трябва да бъде вписан по партидата на имота и който съответно договор е между инвеститора и между собственика. Този договор съответно се сключва към момента на сключване на сделката, като нотариусът би следвал едновременно да подготви двата акта, нотариалния акт и съответно договор за управление на общите части между инвеститора и между собственика. Обаче тук проблема е следния. Какво се случва, ако комплексът от затворен тип е построен и функционира преди приемането на закона 2009 година, както много често съществува като казуистика? Аз мисля, че в този случай всички онези договори, които са сключени между инвеститора и между собственика, независимо от това, че не са вписани по партидата на имота, независимо от това, че не са с нотариална заверка, би следвало да се считат като договори, които пращат съответните правни последици, независимо, че не отговарят като форма и като условия на сегашната нормативна уредба. Друг въпрос е, че член 2 беше приет ведно с закона, когато закона се създаде през 2009 година. Така. И той гласи, че управлението на общите части на сгради в режим на етажна собственост, построени в жилищен комплекс от затворен тип, се урежда с писмен договор с нотариална заверка на подписите между инвеститора и собствениците на самостоятелните обекти. Като договор по алинея 1 се писва от инвеститора в агенцията по вписване по партидата на всеки самостоятелен обект и е противопоставим на неговите последващи приобретатели. До тук окей. Обаче, поне в моята практика съществува следния проблем. Имам подобен казус. Собственик в обект, находящ се точно в комплекс от затворен тип, обжалва протокол от общото събрание на собствениците, тъй като собствениците са решили, че по друг начин не могат да регламентират отношенията на управлението в техния комплекс. Съдът съответно отменя протокола от общото събрание, отменя решенията на общото събрание със следният аргумент, че независимо, че в закона е регламентирано, че отношенията в етажната собственост, отношенията на управление следва да се уредят между собствениците в етажната собственост с протоколни решения от общите събрания, то член 2 урежда една специална правна норматива по отношение на останалите разпоредби и по отношение именно на комплексите от затворен тип. Но според мен, след като в самия закон не е уредено, не е нормативно уредено в преходните и заключителните разпоредби, че този закон ще действа с обратна сила по отношение на заварените ситуации или на всички построени до този момент кооперации и комплекси от затворен тип, аз считам, че законодатели по никакъв начин, а съответно и съдът, не може да вземе решение, с което да отхвърли съществуващите до този момент
договори. Така, при все, че правната норматива в България урежда, че законите действат занапред и ако не е уредено в тях, че определени отношения, които вече са настъпили към момента на прием на закона, ще следва да бъдат уредени с обратна сила, то считам, че тези отношения, които са настъпили до този момент, те продължават да пораждат своите последици. Или би следвал законът в една по-късна негова редакция или създаден по-късно да преурежда или да регламентира вече създадени отношения. И в тази насока аз считам, че всички договори, които до този момент са сключени между инвеститора и между собственика, независимо от това, че не са с нотариална заверка и не са вписани по партидата на имота, те следва да възпроизведат своите правни действия по отношение на управлението на имота и също така всички от тези права и задължения, които са уредени в тях, съответно да действат с пълна сила и да породят своите правни последици.